А сега отиваме в двата най-големи града у нас след столицата ни. В седмицата на вота Стоян Георгиев противопоставя Пловдив на Варна в своя специален репортаж. На фона на съперничеството кола номер 2 в България търсим отговор на въпроса какво очакват бизнесът и хората в двата областни града. Радослав Георгиев работи в завод за производство на хладилници в покрайнините на Пловдив. Моята работа състои в това да поддържаме автоматизацията в целия завод. Виктория Иванова е сервитьорка в заведение на главната улица във Варна. Колко струва едно кафе? 2,90. Еспресото? Да. Капучиното е 4,70, класика. Удобно на Радослав, най-много хора в Пловдив са заети в индустрията – цели 38%. За сравнение, във Варна и региона с производство са заети едва 17% от работещите. Най-голям брой хора във Варна и околностите работят в областта на търговията, където е заета Виктория. По последни данни от 15 октомври тази година, жителите на град Варна са с 262 повече от жителите на град Пловдив. Но тези 262 варненци не дават отговор на въпроса кой е вторият град на България. Днес в индустриалната икономическа зона на Пловдив живеят 552 000 души, срещу 421 000 във Варненския икономически регион. Според изследване на Института за пазарна икономика, Пловдивският икономически регион произвежда и допринася за икономиката на България почти 2 пъти повече от Варненския икономически регион. А разликата между двата града устойчиво се увеличава в полза на Пловдив. 20 милиарда продукция за 2021 от Пловдив срещу 12 милиарда от Варна за същата година. Сега ще ви разкажем как през последните 10 години Варна и Пловдив тръгнаха по коренно различен икономически път. Индустрията в Пловдив изключително изпреварва всички останали градове и тя приближава се до 1/4 от цялата индустрия в страната. Тракия икономическа зона успя да привлече 3 милиарда и половина инвестиции. Това е реализирано от повече от 200 компании и като че ли не е без значение, че създадахме около 30 000 работни места. За да се превърне Пловдив в индустриална столица на България, допринесе българската и чуждестранна индустрия, която тук се развива много добре. Инженер Пламен Панчев е основателят на Тракия икономическа зона. През 2013 той обединява 6 индустриални зони около Пловдив и без да е политик допринася за региона повече, отколкото всеки властимащ. Създава условия за компании от целия свят да строят заводи тук. И те го правят. Красимир Кирков е мениджър в един от заводите край Пловдив. Това е немска фирма, която произвежда бяла техника, хладилници и фризери. В момента работят над 2000 човека. Произвеждаме над 1 милион уреда, хладилници и фризери. Освен на нас, които работим тук, има още около 80 фирми, които са наши доставчици. На тази територия около Пловдив, която има мащаба на голям град, се произвеждат от самолетни части до електроника, битова техника и части за автомобили. 200-те завода се намират административно на териториите на няколко общини, съседни на Пловдив, но са част от индустриален парк с общо управление и стратегия. За да се работи това, било нужно да се преодолее прекалената административна раздробеност на общините в България. Преди около 10 години ние подписахме едно споразумение на 9 общини. Иво Илиев от Варна е баща на 2 деца, предприемач, работодател, основател на международна компания в сферата на маркетинга. Проблемът може би е не само тук, ами и на много други места с квалификацията. Бизнесът първо трябва да създаде някаква конюнктура за развитие на тази работна ръка, било то чрез различни видове квалифициране, или чрез различни видове обучения на този персонал още от студентските години. Смятам, че тази ангажираност липсва. Но за разлика от Варна, бизнесът в Пловдив работи много по-активно, за да компенсира слабото образование. Наличието на чужд бизнес променя и отношението към хората в Пловдив. Колкото и невероятно да звучи, в германския завод за хладилници се принудили да си направят свое училище. Имаме училище вътре в завода, точно така, което обучава обучаеми, които след това стават механици, машини, техници, шлосери, монтьори и така нататък. И реално той покрива нуждата от специализирани технически кадри. Знаете, университетите не предлагат достатъчно знания, за да се работи директно. Фирмата ни има 2 учебен център за 2 специалности. Аз съм преминал и 2 учебни центъра.
Около 7 години е успешното сътрудничество между 5 професионални гимназии и около 10 компании, които осигуриха в тези училища нивото на обучение да отговаря и на изискванията на младите хора, но и на нивото на индустрия. Развитието на индустрията в Пловдив изпреварва развитието и на инфраструктурата в града. Десетките хиляди служители в индустриалните зони, както и всички останали пловдивчани, очакват от местната власт и адекватен обществен транспорт, какъвто в Пловдив липсва. И господар на града е автомобилът, а не човекът. Задръстванията са колосални за град от такъв мащаб. Има случаи, които пътуваме по час и 10-20 минути. Макар че зоната, тази в която сме на 6 км от центъра на града, в час пик това се изминава за около 50 минути. Надяваме се един от успешните проекти на региона да е градската железница, която ще осигури железопътен достъп до индустриалните зони. Градският транспорт и във Варна е на подобно ниво. Ползват го само тези, които не бързат за никъде. Как се предвижвате? С кола. С кола? Да. Това вече засегнем малко болна тема. За един месец смених 4 гуми, понеже ги спуках в дупка. Без значение. Добре, защо не ползваш градски транспорт? Защото живея много извън центъра, пък работата ми е в центъра, университета ми е в центъра. За да стигна от вкъщи до тук, ще ми е 40 минути с автобус. С кола ми е 20. Иво Илиев вярва, че Варна трябва да си постави по-високи цели от обещанията да се оправят улиците и тротуарите. То е малко странно, особено през последните години във Варна, всички да се бориме и да се фокусираме на това, че градът е мръсен, че има проблем с транспорта, че има проблем с чистотата, че има проблем дори с вода и канали. Нали, това не би трябвало да е фокус на една морска столица, не би трябвало да е фокус на един град като Варна. Варненци трябва да излеземе от цялата си апатия и хората от бизнеса трябва да намерим някакъв начин да се обединим, да направим по-добра бизнес средата и същевременно да заявим своите позиции от гледна точка на условията на живота. Инженер Панчев ни напомня защо германският автомобилен гигант, който беше близо до решение да построи завод до Пловдив, в крайна сметка не го направи. Съвсем наскоро те отново проявиха интерес към проекти в България. Те казаха, вие си спомняте, ние поискахме една конкретна инфраструктура. Какво направихте от 2019 до сега? И въпреки огромното ми желание да обясна успехите ни, реалният резултат е почти нищо. И въпреки, че пловдивската икономика произвежда 2 пъти повече от варненската, заплатите и в двата града са еднакви – около 1700 лева средно. Значи, примерно тук, ако да речем, една професия дават 1000 лева, в София дават 2000 лева. Каква е София повече от Варна? Ако може да ми кажете, като тук цените са най-скъпи. По-скъпи са от София и от Пловдив. Радослав от Пловдив и Виктория от Варна смятат, че промяната на градовете им зависи най-много от хората, а не от кметовете. В София, примерно, и в Пловдив съм забелязала, че когато има нещо, излизат повече хора за протест. Тук лятото имаше протест против хората с различна ориентация. И се събраха тук много хора. Когато имаше протест, примерно за заплати, за насилие в семейството, за такива неща, 10 на 20 човека, което е тъжно. Хората да се пазят малко повече и да оценяват това, което имаме. Като се кара колата, да не се фърля цигарата през прозореца, най-малко. Навънка все едно не е негова, то е наше на всички. Кой е втори и кой трети по големина няма никакво значение и за Радослав, и за Виктория. Това, което има значение, е как живеят.